Коста хора са ми да бъс и ние си правим на смели. Ето. Мили. Не така, не. Майко, валих си вече. Майко. Ари, спри. Не знам. Би. И как скача, майко. Чакай малко, не. Хора, ладно ми се за това, защото... То сервер мега много лаги. И нямам шанс. Майко, найди. И дотушки сме двамата. Надявам се да... Дали победиш, защото... Ай, не съм по-добре про теб. Ай! Майко, как ми лаги, майко. Не знам в клипа как се вижда, но че е много рано. Това е мега рано. What? Cara pia dulu. Milik minta kali. Ah, Nili. Чакай малко, Нили. Чакай малко. Майко, кот! Майко, кара 7. Това, какъв е то? Диланто, Том, как беше? Майко, хаха. Оставина и... Ой. Аз съм го блокнато с кара 7, защото много ма дразни. И да се мах. Ох, обърнах екрана. Нали сме го Нили? Нали сме го Нили? Нили? Да си жив и здрав. Да. Втора мама дразни. Стига ме дразни. Стига. Ох, не. Върчи. Лайко. Бегам. Зараз ще го скапам, ако се върна. Не. Да. Хора, ти трябва да спасим Нили, беге. Трябва да спасим. Аз макар че живея при нея, но... Трябва да спасим хора. Трябва да спасим хора.
Мне надо просто его убьем. Как мне? Кто? Ты же ее убила. Как сидел? Ты же убила, что не любила. Белая, красная, красивая. Красивая. Ты же убила, что не любила. Красивая. Прихакера, ей. Прихакавает, прихакавает. Кора. Пим, Нелли. Стигай. Я Comienza per il stilo. Machisa di Quello stima bile. Non sta che le gove. Ma copriamo cosa sei ancora? Non ti adesso niente. Facciamo tagliato. Da tagliato e vivo ancora sei ancora. Tu adesso ne lupo no. Mi pro. E pro dei hai. Non mi pro fuoco. Due spazzamento. Però sto sempre di fix. Non va così fix. Non così fix ne. Одну. Ну, например, мне кажется, мяч. Договорюсь белое. Наши белый договор. Скоро выставить спайдер телефон. Надеемся доехали. Надеемся доехали. Надеемся доехали. Если кто, абонируйтесь, дайте приоритет на этот клипов. И чао.